Здравейте, потребители на YouTube! Аз съм Fresh Viper Gamer, с мен е БГ Митко и... И да, и днес ще играем CS Zombie Escape. Много ясно, какво? И също абонирайте се за канала на БГ Митко. Как се минава? И дайте лайк на клиповете ми. Малко му лаги. Къде да мина, бе? Не! Къде се мина, кой знае това мапа Изус? Аз не. Научи. Почвам и аз. Кост! Що не иска? Коста, хора на YouTube! Аз съм БГ Митко. Тук с мен е Fresh Viper. Game over. Game over. Стига, бе! Еми бъркам ти името с това Game over. Ще дам един Game Over. Да, че си гей. Гей over. Гей over. Майка ти. Майка ти. И да, днес играем CS Zombie Escape. Абе, бе, човек... Между другото ще го направих така, че и в CS да виждам колко време снимам. Обаче аз килнах това Митко. Аз не знам. За тебе съм. Не! Мишел, зомби си. Да, знам. Аре, те само не издържат, бе! Аз това мап ще го разбирам. Аз това мап Кой пак си е пуснал звука? Не съм аз. Да. Мишел! Тъпанари мръсни! Ко? Но тай виновен. Не е на вас. Как ви видяхте? Изпържиха. Майка ти. Значи... Не се картоф! Видяхте ли? Той къде беше при нас не умря, ама ние умряхме. 5, 4, 3, 2, 1. Мишел! Той каза, че лайкът за световно. Мишел? Може да видите по клавиатурата, че там на лаптопа нещо отказва. Маца! Аз следвам другите, защото не знам мама. Пак съм тук с тия да е. Кой е зомби? Но тай. Аз май го научих вече. И съжалявам за лага. Майка ти. Научи го! Браво! Аре, къде смаща? Тия тапаци мен ме избутаха. Махняй бота веднага! Кой? Ти! Дай колко си! Мразя ги, бе! Гледай сега как няма да умрат! Айде, изляват ми. Ай сега да мрът в казана, бе! Путки мръсни! Ето знам как се казва клипа. Путки мръсни. Играят се Zombie Escape, БГ Митко, Rage Quit 2. Той моят пица е... Той зомби! Давай! Let's go! Let's go, baby! No, block win. Мама хеликоптер, пистолешно е. Путката да теба. 1, 2, 3. 9, 8, 7, От вистия зомбита! 5, 4, 3, 2,
Escape, БГ Митко поводява. Да. Ей, стай да е. Виж ги, педалцата, бе! Гледай сега къде се застанат и не да умрат. И това беше за клипа, надявам се да се го Да го харесали. правим, бе!